Коледна приказка за най-малките завладя благоевградските деца в часът на приказният разказвач. В приказния кът на община Благоевград в ролята на разказвач се превъплати капитанът на отборът Лудогорец Светослав Дяков. Десетки деца слушаха с голям интерес своят любим футболист. Той не само успя да спечели вниманието на публиката с красива коледна приказка, но на финала раздаде и награди за послушните зрители. Вторият ден от инициативата часът на приказният разказвач отново бе допълнен от ароматно топло мляко, чай, бисквитки и много усмивки. Децата не пропуснаха възможност да се снимат и зададат въпроси на Светослав Дяков, започнал своята футболна кариера като юноша на Пирин Благоевград. Часът на приказният разказвач продължава и днес в познатия час, 18 часа, в приказния кът в ОИ-то на община Благоевград. С музика известният рок-музикант Васко Кръпката ще разкаже приказка за блуса и рок-н-рола. Отново са покани всички малки и големи почитатели на приказките.